Здравейте, повъртели до Пъсна Бос и днес ще играем Call Switch на Climb Loop. Loop. Айде, готов съм. Беше много лесно. Люпни! Тъпа игра. Много яка игра, иначе. Опа, майко! О, да, аз съм гений. О, да, съм гений. Аз съм като бутилка в мета. О, да, аз съм гений. Човек! Ти ще бъде църна. О, чакай! Не! Хук. Тум-пум. Добре, вече узнам. Тук пак трябва да направя малко. Fuck you! Не, няма да го правя само за това. Yes! Woo! Motherfucker! What?
Не, тук трябва да атакувам. Fuck you. Аре, бе. Bitches. Boom, bitch. Get out my way, bro. Get out my way, bro. Boom, bitch. Разбрах вече. Лип, лип, лип. Bitch. Значи, всеки епизод ще минавам по едно нещо, по един, не по един сервер, защото по един сервер ще отнеме само 5 секунди, защото... Аре! Чакай да се видя скайпа. Чакай, аз не съм се отворил скайпа, бе. Така. Ще ми трябва 5 минути да ми се зарежда скайпа. Ама, косър. Клипа ще бъде около 13 минути. Значи не искате да гледате само едно и също. Няма да даваме само едно и също. Значи какво? Той ще го оставя, защото вече съм на 16 ниво. Аз ще премина към джамп. Аре, бе. Оп, айде. Стига, бе. Той не мога влезеш тук. Е.
Опа, какво правя? Не! Fuck you! Boom, bitch! Get out my way, bro! Get out my way, bro! Boom, bitch! Get out my way, bro! Get out my way, bro! Ai. Ще е малко трудно, но искам да го такова. Да, трудно. Boom, bitch, get out my way, bro. Get out my way, bro. Boom, bitch, чакай. Такова ми се чата. The boss. Какво ще стане с YouTube страницата ти? Първо направи клип, защото ще спираш да снимаш, второ направи втория клип, ти беше, че започваш какво ще правиш. И продължавам да снимам, брат. Та знам тебе, но продължавам да снимам. И та знам тебе, ама аз продължавам да снимам. Не! Така май гречих, И благодаря, че гледате клипа. Надявам се да са коментите, дайте лайк, линк канала в описанието и ще се видим в трети епизод на Core Switch. До скоро! Чао! Чао! Аре, ще направим още едно. Ще направим още един опит за последно, да ни каже, че съм. Както не виждате, имам много малко клипчета. И да, бъдете гледате клипа, надявам се да коментите, да дадете лайк, линк канала в описанието и ще се видим в следващия епизод в трети епизод на Color Switch, bitches, motherfucker, чао!